Здравейте, приятели на Яш пътувай! Днес ще ви покажа как да си приготвите една изключително вкусна и бърза вечеря, а именно сьомга с печени зеленчуци на фурна. Благодаря, че гледате това видео. Нужните продукти. 3 парчета сьомга, филе от сьомга без кожа, може и с кожа, както предпочитате. Една тиквичка, нарязане на резенчета. Един батат или сладък картоф, нарязан на пръчици като картоф за пържене. Две чушки, нарязани на по-едри парчета. И малко зехтин. В нейлонов плик поставям всички зеленчуци. Чушката. Слагам от сладкия картоф. Добавям и парченцата от тиквичка. Наливам от зехтина. Използвам зехтин за готвене, не е екстра върджен. Затварям пликчето и го обръщам от всички страни, така че да може зехтина да полепне по всички зеленчуци. Т.е. зеленчуците да се омазнят. В тава заслана с хартия изсипвам всички зеленчуци и ги разпределям равномерно в тавата, като оставям в единия край малко местенце, в което ще поставя парчетата сьомга. Подреждам и сьомгата с страната, на която е имало кожа, нагоре. Поръсвам зеленчуците с малко риган, така че да се овкусат, да станат още по-апетитни. Поливам парчетата сьомга с зехтин, след което ще ги обърна и от долната страна, така че да се омазни и там. И ги оставям отново с страната с кожа нагоре. Така подготвено ястието го поставям в загрята фурна на 200 градуса да се изпече. Така изглежда готовото опечено ястие. До този момент не сме го солили, така че сега е момента да се посолят зеленчуците, както и сьомгата. Не ги соля предварително, за да не пуснат много вода. И сега дойде момента, в който ще си сипеме порцийка и ще опитаме тази вкусотия. Добавям и люто чушле за по-добър вкус и ви пожелавам добър апетит, приятели!